Здравейте отново с въпросите ви, скъпи приятели. Връщаме се малко по-назад в шампионата през 2021 година, като Кирил Славов пита, трябваше ли Луис Хамилтън да бъде наказан в Саудитска Арабия след инцидента с Макс Верстапен, по начина по който това се случи с Себастиан Фетел в Баку. Значи, вижте, всички тези ситуации, които се случиха в шампионата в края на годината, можеше да бъдат разгледани по различен начин. Разбира се, всяка ситуация е различна. Във всеки един конкретен състезателен момент има различна предистория и рейс контрол е този, който стюардите са тези конкретно написали, които оценяват действията на пилотите в една или в друга посока. Имаше страшно много тълкования и за състезанието в Саудитска Арабия, и преди това за Бразилия, и за част от предходните надпревари, и за Силвестон, и за Хунгаро-Ринг, какво ли не, за Имола, за Испания. В крайна сметка всички тези ситуации вече са задгърбани, оценени по един или по друг начин. Аз съм сигурен, че споровете никога няма да спрат. Така както има спорове още за инцидентите между Прост и Сена 89-90-та година. Дали е трябвало да бъде наказан? Дали в конкретната ситуация един е по-виновен от другия? Примерно, според мен, в огромна част от тези инциденти трябваше да има през 2021 година много повече единен критерий. Тоест, напускаш пистата така, предизвикваш и бутваш съперника, получаваш това и това наказание. Настъпваш ли на линията, получаваш това и това наказание. Влизаш в бокса по този начин, получаваш това и това наказание. Това не се случи и затова според мен стигнахме и до това, което видяхме в финалното състезание в Абу Даби. Защото те в стремежа си, според мен, пак казвам, не ангажирам никого с моето лично мнение, стремежа си да балансират, да бъдат неупрекнати от едните, неупрекнати от другите, да не увредят интереса на едните, да не увредят интереса на другите, направиха толкова много компромиси, че накрая стигнаха до една наистина изключително екстремна ситуация, в която, окей, пак съгласен с Майкъл Маси, че така се били разбрали, да няма финал на състезанието, особено пък на световния шампионат зад кола за сигурност, но решенията, които взимаха, не бяха абсолютно последователни, не бяха ясни, не бяха лишени от усещането, че те се стремят да не, едва ли не да не повлияят на шампионата. В крайна сметка точно това се случи, защото примерно не наказанието на Макс Верстапен в Бразилия, за това, че той отвори много широко четвърти завой, че реално извади Льюис от пистата. Не наказанието на Макс в тази ситуация естествено доведе до въпроса, който той зададе след Саудитска Арабия. Добре, бе, хора, вие не ме наказвате в Бразилия за подобно нещо. Не го разглеждате отново. А ме наказвате тук, където ситуацията беше доста по-различна и където в крайна сметка имаше и размяна на позициите в определен момент от състезанието. И логика в подобни тип решения трябва да има. Трябва да има яснота кога ще получиш наказание, кога няма да получиш наказание. Когато ти нямаш тази яснота, нещата просто започват да излизат извън контрол. Сега има, разбира се, анализи за това, че примерно ситуацията в Бразилия не беше разгледана, защото преди това, след Силвестон, Red Bull опитаха по същия начин да отворят отново случая, да покажат някакви допълнителни доказателства. Те им казаха, не, благодариме, случая е затворен. И ако ти отвориш сега случай, пак те просто в стремежа си да не бъдат обвинени от едните или от другите, отидоха в една, за мен, много, много странна посока. Защото самото финално състезание, самото действие на рейс контрола да не разгледа това, което стана между Хамилтън и Макс още в самото начало на състезанието, вече предизвика бурна реакция. Те избухнаха още в хода на самото състезание, преди да стигнем до финала. И може би, за да не бъде съвсем, нали, да отиде в една посока тяхното действие, тръгнаха в друга посока. Но аз мисля, че в отговор на един друг въпрос ваш,
Отговорих за мен най-добрия сценарий, който можеше да има Майкъл Маси и изобщо целият рейс контрол в финалното състезание, беше да го спрат, така както направиха в Баку. Да ги подредят отново на стартовата решетка. Люис на пол позишън, Макс до него. Тогава това, че Люис беше с изключително стари и вече дълго работили гуми, щеше да бъде ликвидирано. Гледаме две финални обиколки, в които Макс може би щеше да е много агресивен. Да, може би щеше да се стигне до инцидент пак, но силите щяха да бъдат изравнени и щеше да бъде буквално колело до колело състезание в последния момент. Тоест правилата позволяваха този вариант. Те избраха нещо различно. Сега, естествено, има упреци към Мерцедес, ма те защо постъпиха консервативно, защо не смени гумите ми. Те го обясниха хората ми, защото ние се страхувахме, че ако ние го вкараме, Макс ще остане. Състезанието може да завърши зад кола за сигурност, защото ето тук е големия въпрос в крайна сметка. Никой не знае точно как ще завърши състезанието. Майкъл Маси е той, който изведнъж решава, че той пропуска колите между двамата лидери, нали, да си минат пред сейфти кара, да си вземат местата в колоната. Другите не ги пуска. А според правилата трябваше да пусне всички. Дали, когато Мерцедес протестираха, те имаха това предвид. Обаче, правилата са така написани, че там има точка, според която Майкъл Маси в крайна сметка е то, който решава и неговата воля един вид може да обезсмисли другите точки в регламента. Тогава всички се питат, окей, ама за какво тогава имаме правила? Пишеме, Майкъл Маси решава, точка. Така че това са нещата. И затова конкретния случай, сега дали той е трябвало да бъде наказан, как е станало в Баку, мисля си, че той е просто едно парче от огромния пъзъл, който аз се надявам някакси до година да наредят по-добре и да има повече постоянство, защото критиките към ФИА, окей, уронване на престиж и всичко останало, но според мен критиките към ФИА си бяха съвсем основателни след края на първенството 2021 година. Благодаря за въпроса, ще бъдем отново заедно скоро.